Здравейте, уважаеми зрители! Ние сме с госпожа Велислава Дърева и продължаваме нашия разговор за Българската православна църква и за войната срещу православието. Госпожо Дърева, да си поговорим сега и за ПЦУ, така наречената православна църква на Украйна. Това са разколниците. Да. Защо нашата църква не може да признае ПЦУ? Защо българската църква отказва да признае ПЦУ? И защо някой ни тика и се опитва да ни накара да признаеме това ПЦУ? Да. Това ПЦУ наистина звучи много добре. Българската православна църква по никакъв начин не може да признае това ПЦУ, защото най-напред имаме и ясна позиция на патриарх Неофит, която е в две писма изпратени, адресирани до Порошенко и прочие. Нали? В които ясно в тези писма, те са, да ви кажа датите, едното е от 15 декември 2015, другото е от 12 юни 2017. Адресирани са до президента Порошенко, председателя на Върховната рада Паруби и предстоятеля на каноничната Украинска православна църква Онуфрий. Да, ясно е казано в... Украинската православна църква към Московската патриарша. Да, значи единствената канонична православна църква, това е в Украина, това е единствената канонична православна църква в Украина, това е УПЦ, Украинска православна църква. И че всяко накърняване на нейните интереси може да се окаже гибелно. Това пише патриарх Неофит. Той, освен това, казва, че Върховната рада разглежда антицърковни по своята същност законопроекти с нескрит дискриминационен характер и без аналог в съвременния цивилизован свят. И те създават юридическа основа за превземането от разколници и екстремисти на храмовете на каноничната Украинска православна църква. Това са думи на патриарх Неофит. И категорично казва, че ние не може да имаме никакво общение с религиозни структури, преминали в разкол, защото те са самозвани. Тоест, позицията на патриарх Неофит, на покойния дел Неофит, е пределно ясна. Сега, защо? Ако да признаем това ПЦУ-то, означава, че ние признаваме правото на Вартоломей да се разпорежда в чужда каноническа територия. Да узурпира чужда каноническа територия. Да раздава томоси и автокефалии или да ги отнема, както на него му харесва. Това означава, че както той еднолично отмени документите, решенията от 1686 година, т.е. от преди повече от 300 години, когато по молба на Киевската митрополия, молба да премине под омофора на Московската патриаршия, е свикан събор и тази молба е осъществена. И от тогава се намира под омофора на Московската патриаршия. А защо е била тая молба от Киевска митрополия? Заради страшните репресии, упражнявани от полските католически духовници. Тук дълго мога да говоря. Да признаем в тази фалшива църква означава, че ние приемаме, че две разколнически църкви, защото това е сглобка от две разколнически църкви, правят една канонична. Или че изобщо всяка разколническа църква може изведнъж да се здобие с права на канонична църква. Тук има нещо също много важно. Това означава да приемем нещо абсолютно немислимо. И то е записано некъде да е. А в същия този томос, който Вартоломей връчи, май пак беше на връх Богоявление,
в Истанбул, в Фенер, на представителите, по-ще кажем, къщия представители. Значи, там е записано, че аз гледам, за да не пропуснем точната формулировка. Казва се, че Православната църква на Украина признава Константинополския трон, патриарха на Константинопол, за свой глава. И тук следва една запетая. Както го признават всички останали православни църкви. Това е абсолютно недопустимо. Значи в въпросния томус се твърди, че всички поместни православни църкви признават Вартоломей за свой глава. И следва въпроса. А как ще преразгледаме това непроменяемо положение? Трябва ли да приемем, че Вартоломей е глава на едната свята съборна апостолска църква? Ама доколкото аз знам, не е той, а Исус Христос. Това нещо е записано в томоса. Значи, ако ние признаем Пецио, означава, че ние приемаме това, че главата на нашата църква не е нашия патриарх, а Вартоломей, който се помещава в Истанбул. Нещо, което отново да припомним, нашите предци 7 десетилетия се бореха за да се измъкнат. През 19 век, за да се измъкнат. И след като успяхме след българския Великден, след възстановяването на българската екзархия. И какво стана веднага след това? Впрочем, не без помощта на граф Игнатиев. Не без помощта на граф Игнатиев става всичко това. Извоюването на българската екзархия. И какво стана след това? Беше свикан един вълчи събор, както го наричат. И от най-кристални гракомански интереси на Българската православна църква беше наложена схизма. Така, какво още означава да признаем Пецио? Това означава ние фактически да се отречем от своята независимост, от своята автокефалност и изобщо да се отречем от принципа на съборност в Светото православие. Другото, което е, понеже вие споменахте одеве, това означава Българската православна църква да приеме и да легитимира гоненията срещу каноничната украинска православна църква. Може ли да разкажете за нашите зрители, за какви гонения става въпрос? Да, като те трябва да кажем, много хубаво да ли напомняте, те не са започнали сега. Те се водят десетилетия наред. И тук не може да ви се стори формално това, което ще кажа. Вартоломей беше инсталиран за Вселенски патриарх 1991 започна разкола в Българската православна църква. И по същото време започна разколнически действия в Украинската православна църква. Сега какво? Правете ме, ако греша, и всъщност опити за разкол и в Сръбската православна църква отново от 90-те. И нещата започват откакто в Фенер беше сложен лицето Архондонис. Димитриос, мисля, че беше малкото име на Вартоломей, негово всесвятейшество, божество и всичко, което ни дойде на ум. Значи, какво става в Украина? Там са и непрекъснати репресии и гонения на духовници, архиереи, свещеници, монаси, монахини от каноничната църква. Там е страшно. Там бият и влачат, прибиват хората. Абе, кръв леят. Извлачват монаси и насилствено монастири. В момента пак има някакъв процес срещу, ако не се лъжа, митрополита Лунгин.
превземат храмове и манастири, така както в България разколниците превземаха храмове и манастири. Само, с помощта на даже рушат. Не знам дали са ви попадали на такива видеозаписи. Безценни неща, безценни съкровища. Ами те превзеха Киево-Печорската лавра, която е под егидата на ЮНЕСКО. В Киево-Печорската лавра се пазят български ръкописни и старопечатни книги. Там, да напомним на нашите зрители, ако не се лъжа, 14-15 век, 16-ти, Григорий Цамблак и Киприан Български, св. Киприан Български, ми те основават школа по примера на Търновската школа. Впрочем, московският патриарх Кирил сега споменава в поздравителния си адрес до нашия патриарх. Точно. Киприан. Да, св. Киприан пренася опита на Търновската книжовна школа в Киево-Печорската лавра и там създава също такава книжовна школа. Там се пазят такива безценни български книги, безценни съкровища, духовни. Ние не знаем какво става с тях. Ние не знаем. Какво е тяхното състояние? Има ли ги, няма ли ги? Защото в Украина, както почнаха да горят книги, аз няма вече да се учудя на нищо. Така че, за да признаем в това ПЦО, както казахте, ние трябва да извършим цялото това покушение и презрение към каноните, към апостолските и съборните правила, ние да се самоубием, да се откажем от автокефалия и да признаем правото на Вартоломей да се разпорежда като един източен папа в целия православен свят. Това не е допустимо. Вие какво ми попитахте? Какво е ПЦУ? Да. Ми ПЦУ е един геополитически инструмент. Той не е нищо друго. Той е един геополитически инструмент, едно американско прокси в войната срещу православието, православната цивилизация, както и Украина е американско прокси във войната срещу Русия, защото за това иде реч. Както, за съжаление, се опитва да превърнат и България в такава прокси. Така. Може би си мислят, че България е много слабо звено и могат да я превърнат в прокси. Поне за сега България не дава признаци, че се съпротивлява. Ако до тук някой се съпротивлява, това е Българската православна църква. Един колега журналист, точно след края на първата литургия, спря дял Даниил и го попита: а вие сега ще промените ли отношението си към на църквата на Украина? И той, дял Даниил, отговори: ми те каноните не са се променили. Та ПЦУ е просто един геополитически инструмент. Изобщо, аз бях се извадила тук един... Тоест, ПЦУ е просто една група украински националисти в Расо, да, които са се събрали и са казали: ние сме православната църква на така. Украина, подчиняваме се на Вартоломей. Така. И това е. С помощта на държавната власт да вземат храмове и манастири. Да напомня ли на нашите зрители, че Вартоломей има на халството да се появи на опелото на покойния дядо Неофит, водейки със себе си разколника украинския. Това и той като един лалугер, този Думенко, се шмугна в алтара. Това е недопустимо. Госпожо сега... Дърва, това, което изглежда притеснително е, не искам да вкарвам разговора в политическото злободневие, да, но буквално първите три политически сили в България изглеждат, да, доста по-разположени към господин
Димитриус, Вартоломей. Архондонис. Архондонис. Има ли опасност с политически протекции? Да, защото... И от ГЕРБ, от ПП, от ДПС, някой да се опита да направи разкол. Затова още в началото споменах, че имаме много брутален, агресивен геополитически, външнополитически и вътрешнополитически натиск. И тези хора не си дават сметка, че те упражняват натиск върху православния народ, върху православния български народ, който има много тънко чувство, много ясни сетива за това, което става. Православният български народ не може да бъде измамен. Той не може да бъде подведен. Тези хора, те наистина не познават нито българския народ, нито българската православна църква, нито вярващия човек. Те нямат представа с кого имат работа. Те просто нямат представа. Защото може би те много искат да така, те да бъдат праведни евроатлантици, да бъдат от правилната страна на историята. Тъй така вътре в Светия Синод очевидно има хора, които също искат да са от правилната страна на историята, защото сега сме от неправилната. И толкова много те очакваха, че ще бъде избран такъв патриарх. Ми той Порошенко го каза сега, имаше асамблея на НАТО, нали? Имаше асамблея на НАТО в София. И Порошенко каза, ние се надяваме, казва, че след избора на нов патриарх, колегите, българските колеги, забележете, ще признаят Пецио. Кои български колеги, бе? Кои са българските колеги на Порошенко? Това са уникални неща. Тоест, искат от нас ние да станем, да се включим в този поход срещу православието. Като споменах Порошенко, нека да напомним на нашите зрители, на кого Вартоломей връчи Томоса. Тогава. Вие сте забравили. Ще ви напомня. Значи, връчи Томоса на Ющенко, предишния президент, който обяви нациста Степан Бандера за национален герой на Украина. Връчи го на Паруби, който след това за награда, нали, който стана председател на техния парламент. Кой е Паруби? Ми той е поклонник на Адолф Хитлер и нарича го свойски Адолф Алоизович. Той беше комендант на Майдана 2014-та и той превърна Майдана в кланница, когато докара грузински наемници снайперисти и избиха 100 души. Така. Същия този Паруби беше в Одеса на 2 май 2014-та, когато бяха изгорени живи 50 души. Сред които и българи. Да. Другия на когото, в чието ръце отиде, дали, Томоса, на Степан Полторак. Той е военният министър. Той е генерал. Това всичко звучи изключително притеснително, но за щастие Българската православна църква и цялото паство, което тя има, показаха, че в България има съпротивителни сили и има дух. Благодаря ви много за... Може ли да довършим нашия разговор? Виждам, че ще пресрочим с една минута, но няма да ни се сърдят. Българската православна църква е тази крепост, която някои много се надяваха да падне. Защото тя е първата духовна крепост в целия славянски свят. Тя е петата поред най-древна църква измежду всички в света и първата крепост на славянския свят. Крепостта
наречена Българска православна църква, не пада. Това е. Благодаря ви за силните думи. Благодаря на вас, уважаеми зрители. Я...